ragazzi saranno ancora più elettrizzati. Функции. Во-первых, развитие фундаментальной науки. Трудовой журнал – мое увлечение. Чичи козметичката, двамата студенти санитари, Кенке, синът на Сашо. Странни ситуации. Той се е позволил да го направи и да постъпи така с мен, без да съм виновен, да съм му дала повод да се държи така. Where there's one that says repression is the way to grow. Включвайки рубриката "Изгнани циклети" за днес, Шампион. Супер. оставиха да казвам. А тук на тази снимка, на друга страна, виждам за къщи на леглото. Много ли е тясна квартирата? Ама не, това не е квартирата, това е кабинета на един тир. Вие обичате да шофирате? Не, аз обичам шофьорите. Отивам за поръчките. Жоана, почекай. Искам да ти обясня. За тебе чух, не губиш време, намерила си кой да ме смени. Eine Milizarmee und dann die Waffen vom Ausland importieren. Das müssen wir auch berücksichtigen im Ganzen. Sind wir dann glaubwürdig? Пръстени, уплътняващи почвата.